Като председател на международното жури на Златната липа, което ще присъди наградите на кинофестивала, Геновева Димитрова споделя високите си очаквания от тази годишното издание. И неслучилия се европейски филм, а те много често са копродукции, е по-интересен и по-човешки обозрим, отколкото и най-шумния американски блокбъстър. Геновева Димитрова следи с интерес европейското кино. Това, което аз виждам и в конкурсната програма, и особено в съпътстващите за българско кино и за европейско кино, филмите са много качествени, много интересни, много разнообразни и просто задължителни за гледане. Сред тях е и снощи, който гледахте, Зона на интерес, който спечели Оскар за международен филм. Един съвсем нов, различен ракурс към Холокоста. Макар че на мен този филм повече ми прилича на инсталация, отколкото на филм за човешки същества. Да. Но зловеща работа. Като цяло е филм на ужасите, без нито една сцена на насилие. Именно. Да. Те си живеят комфортно, сред цветя и красота, а ние виждаме пушека от Аушвиц. Абе, кошмар. Или онзи стар еврей, който наторяваше с човешка... С пеплата, да. От крематориум. Прах, да, от крематориум. Растенията, за да избояват повече и повече. Изключително интересен, забавен, кичозен и страшно саркастичен е Дворецът на Роман Полански. Ама прекрасен, просто абсолютно различен от всичко, което е правил Роман Полански до сега. И чудно, че на 90 години той се умява да бъде толкова витален и... модерен, търсещ да. Нови форми на развлечение. Също много интересен е Страсти в кухнята с Жулиет Бинош. Председателят на международното жури заяви, че са важни европейските филми и лично тя предпочита да гледа най-скучния европейски филм пред американски блокбъстър за българското кино. Колкото повече участва българското кино в копродукции, толкова повече става видимо за света по фестивалите и за местните, имам предвид, националните пазари и киноразпространения във Франция, Германия, Италия и прочие. Ето, например, сега Безсрамни на Константин Божанов е копродукция с Индия, а спечели награда за женска роля в Особен поглед в Кан, което е изключителен успех. Да. Катя Тричкова спечели Златна палма за късометражен филм с една балканска копродукция. Така че за България се говори, да не говорим за Уроците на Блага, който спечели Кристален глобус, награда за женска роля за Елис Корчева и награда на екуменическото жури миналата година в Карлови Вари. Сега отново ще имаме филм в Карлови Вари в конкурса. И нека да върви напред българското кино и дано до година така да стане, че новия филм на Стефан Комендарев да бъде в истинския големия конкурс на Кан. Доктор Геновева Димитрова пише книга за прехода в българското игрално кино. В нея ще включи 25-те филма на прехода, които ще бъдат с нейна рецензия.